Здравейте, YouTube! Аз съм Слимкос. Знаете ми от май клиповете ми. И днес исках да ви покажа как ще направя една къща и се надявам много да ви хареса. Така, започваме с... Ще ви трябват Lockwood Planks, Lockwood, Wooden Door, Bridgewood Planks, Glass и Lockwood Slab. Така. За да започнете къща, ще започнете по този начин и ще правите къща така, по поредици. Тук ще сложим 4, че да стане по-голям, във ъгъла да сложим честове или там някои глупости. Трябва все пак къщата да стане симетрична и красива. Сложим още дърва. Така. Сега, ако се е получило симетрично, ще ни се получи точно. И не. А не, получи се. Така. Сложиме така. Или да стане по-красиво. Трябва да сложите един блок. Слагаме вратата и трябва да го издигнем на 4 блока. Всичко трябва да го дигнем на 4 блока. И така. Това. Така. И сега на върха на тези ще сложите още от лака. Така. Сега, където има дупки, да поставиме стъкло. Така. И след това ще навлеземе към къщата да я оправяме. Стъклото има малки грешки, защото още не съм от най-добрия в снимането и съм новобранец, общо казано. Така. Най-добре ще пода ви да бъде от Cobblestone, аз вече съм го направил. Само ви препоръчвам. И вземете Lockwood Slab, за да отидем към втория етаж. Поставяте ги, е така да бъде, не е върху това. И поставяте така. Това ще са стълбите нагоре към втория етаж. И сега запълнете всичко това. Чакайте, тук стана грешка. Така че да ви кажа, имам нов YouTube канал. Да знаете, да не мислите, аз съм си все същия Слимкос. От миналия ми канал в Мартин Августинов. И какво да ви кажа, аз съм от България, София. Разбирате го от езика, по който говоря. Сигурно ще има и клипове, където ще снимам на английски език, за да ме разбират повече хора. Надявам се тази къща да ви хареса, защото съм я мислил доста дълго време как да я направя. И после ще обзаведем къща. Така, ето ви го.
към покрива. Така, сега поставете слабове обилно върху покрива. Че да успеем да направим хубав покрив, поне ще се опитаме. Така че да знаете, сигурно ще правя клипове всеки втори ден. Така че, ако искате повече клипове, само ми кажете в коментите. Ще правя, ако искате. Коментирайте, ако ви е харесало и ако може лайкове, защото трябва да направим прогрес в YouTube. Така. Сега ще дигнем още един блок. Така. Така. Тук ще дигнем още така. И за да стане хубав покрива. Така. След това ще влезете в къщата и може да си обзаведете както пожелаете. Направих всичко, само трябва да осветим къща и готово. Може да си поставите във ъгъла честове или други неща. Така че това беше от мен за днес YouTube. Мисля, че ви е харесала къщата и до другия път, хора, искам лайкове, сабскрайби и довиждане!